28 април, неделя, Възкресение. Новото възкресно слънце е тук. Говорим си в негова компания, всъщност. То ни наблюдава, то ни надзирава. И днес е време да си зададем въпрос. Кое устоя на смъртните изпитания? И кое премина през смъртта? Петък до неделя, цяла събота бяхме в преход и някъде там между смъртта и живота имахме възможността да осмислим кое искаме да се съживи отново, кое е най-скъпото ни. Да не го предаваме, да не го изоставяме. Всъщност, това, което искаме да се въплъщава отново и отново, което искаме да се проявява. Това е едно от значенията на размишлението и един от плода на размишленията върху Христос, Христовото възкресение. Да мислиш кое оцеля и днес. През какво премина, какво ти остана. Не обаче от гледна точка на онзи, чието кораби са изгорели или чиято покъщина е била унищожена, онзи, който е загубил всичко във война. А по-скоро този, който съзнателно се е предал на жертва. Този, който съзнателно е влязъл в огъня, за да изгори. Не казвам, че това сме ние, но една част от нас може да играе тази роля. Една част от нас може да влезе в пламъците, за да се пречисти. Всъщност, пламъците на Слънцето, възкресното Слънце, са тук за нас. И ако пожелаем, ние можем да влезем в този огън. Естествено, трябва да си подготвен. И аз лично бих казал, преди да срещна учителя си, не бях готов да вляза в огъня. Знаех, че има такова нещо, но една част от мен беше много предпазлива, защото кой ще ме закриля и кой ще ми даде сили сред пламъците или в сърцевината на огъня. Но естествено, когато срещнах учителя и всичко това, което учителя събира в себе си, т.е. ако щете хилядите и милионите учители, които се събират в едно сърце на живия учител, тогава нещата станаха абсолютно ясни. Едно е да си безразсъден, когато не знаеш нищо, едно е да си безразсъден, когато знаеш всичко. Това е друг вид безразсъдъчност, нека да кажем. И така, двойката и осмицата винаги ни насочват на кого следвам. И ако се береш двойка с осмица, получава се нещо много любопитно. Двойката е апостол. И всъщност двойката означава не аз съм, ти си, а аз вървя по твоите дири, аз вървя по твоя път. Апостолите казват на Христос, ние сме с теб. Осмицата е апостолическата църква. Къде има апостолическа църква? Например, спомням си за Асизи и за този минус втори етаж на Асизи, най-важната, една от най-важните, нека да кажем, католически светини и катедралите. Сан Франческо ди Асизи. Когато влезеш, тленните останки се съхраняват или мощите на свети Франциск, Сан Франческо, се съхраняват на това много специално място. И около него има наредени четирима от приближените му. Не просто апостолите на Исус Христос, а апостолите на новия Исус Христос, който е Сан Франческо. И ето ви една много интересна геометрия. Двойката и осмицата. Един апостол и после неговите апостоли. Апостолическата църква. Четири ъглови камък. Ако искаш да построиш квадратна къща, ще ти трябват четири колони или четири ъгъла на тази квадратна къща или на тази ъглова къща, каквото и да е. Думите не стигат, аз се разсейвам, вероятно, но не това е важното. Важното е вие да решите за вас кое е това. И така, централният принцип и там, където диагоналите се пресичат, всъщност, центъра на този квадрат. Аз следвам моя Бог, аз следвам Исус или аз следвам Исусовите синове. Както искате, вие знаете за вас какво е. Възрожденско в смисъл на възраждане в светлината, възраждане в небесата. Възраждане в небесата, което води до възраждане на земята в проявения формат, в земния формат, в разбираемия за земното или за земните, за човеците. Тоест, човеците могат да видят. Велико е чудото на Възкресение и то е един много особен момент на едно ново раждане. Ново раждане, което ни засяга и то е раждане отвън. И отвън. Отвън
представите ни отвъд всякакви рамки, всякакви разбирания, всякакви думи, ако щете, всякакви преживявания. Усещате ли това възраждане? Усещате ли всъщност възкресението ли? Възкръсването? Възкръсването в Слънцето? Усещате ли едно много специално присъствие днес в Слънцето? Ако се загледате, не знам при вас как е, но тук Слънцето грее с една много, много особена светлина. Сякаш е сложено в, в някакъв вид пространство. Възкресно пространство. Нещо... Например, както бива сложена свещ или пламък, или факла, или кружка в стъклен фенер. Ето така ми изглежда днес Слънцето. И ако на вас ви изглежда така, помислете си кое охранявате и кое съзнателно съхранявате, когато стъпите в огъня на изпитанията. Мисля, че това е най-важната тема днес. Двойката означава аз следвам. И ако двойката е апостол, естествено може да е мъж, жена, може да е Дева Мария, може да са другите две Марии, но осмицата е ние заедно следваме. Тоест, това е общината от апостоли, това е общината на следващите. И да не забравяме, че всеки един от нас, независимо дали се определя като вярващ или невярващ, е следващ нечий дири. Ние вървим в стъпките на някого. Ако вървиш обаче в стъпките на своите герои, ти си обречен на успех или поне на друг вид успех. Когато твоя герой е благодетел, не само на своите, а и на чуждите, когато не е враг на враговете, а е помазаникът, който ги помилва, онзи, който всъщност е благодетел на всички и на свои, и на чужди, и на приятели, и на врагове, а когато това е твоя герой, това е твоята специална църква, която наистина е вечна благодат. Окей. Осмица означава структура. Осмица означава дисциплина. Какво прави опитния лидер? Същото, което прави опитния треньор и което прави опитния шампион. Влизаш в тренировката, за да изгориш онова, което пречи. Влизаш в тренировката или влизаш в изпитанието, в подготовката, за да изгори ненужното, за да бъдат премахнати пречките, за да бъде унищожена бариерата, преградата между теб и новото ти постижение, или новата преграда. Може би нов рекорд те чака. Може би просто. Има дни, например, в които не върви и не можеш да се похвалиш с каквото там. Но какво изгаряш? Някакво вид постижение, примерно, или напредък, но какво изгаряш? Изгаряш времето, което е непродуктивно. Изгаряш липсата си на неталантливост. Ако щеш, собственото си невежество или безстрастие, или както и да се нарича. Значи, да разбираш всичко това, да знаеш, че ако щеш, собственото ти несъвършенство изгаря. Това е съществено. Понякога това е, нали? Просто трябва да го изчерпиш. Наскоро, не знам, жена или мъж, но със женско име, специално на профила, ме изкоментира колко ъкам, мляскам, цъкам с език и така нататък. Понякога аз като се заслушам, знам за проявленията на своите недостатъци и несъвършенства, но си казвам, ето това е несъвършеното изпълнение, ето това е несъвършената проповед или това е несъвършено проведения разговор, тъпата презентация с всичките ти недостатъци. Някой ми казва, ти не излезеш добре, други казва, виж си зъбите, виж си кожата или не знам какво, нещо, което не е окей. Ти си кажеш, ето виж, тези несъвършенства изгарят. И днес влизам в това изпитание съзнателно. И в това изпитание съзнателно изгаря. Ако щете, срама ми, лошата ми природа, лошия ми характер, лошите ми проявления, липсата ми на подготовка или просто изгаря денят, в който ще се срамувам от това или ще компенсирам или ще злобея или ще се притеснявам или ще обвинявам себе си и другите, ще критикувам. Всички тези несъвършенства изгарят, ако щете, собствената ми безнравственост или недостойност изгаря в такава тренировка. Ние би трябвало като лидери съзнателно да влизаме в тези изпитания. Това е нашия момент на истината. Нашия момент на истината може би не се равнява с момента на изпитание, момента на истината за Бога и за Божия син или за някой велик човек, този на който вие се възхищавате.
И все пак и ние имаме своите изпитания. И мисля, че можем да влизаме съзнателно в тях. Това е смисъл. Двойката е осмицата, които дават единица. Тоест, кой съм аз, бива определено отново и отново от този или от онзи, когато следвам. Моите достижения са достиженията на моята община. Коя е моята община? Ако щете, това са събраните в общност мои герои. Не с това си мисля. Бащите, първопредците, онези, в които можеш да намериш слънцето. Някои го намират в спортисти, някои го намират в музиканти, някои в философи, в литератори, някои в религиозни личности. Вие знаете къде намирате своите проявления на слънцето. Но това са онези, групата от онези или съвкупността от онези, които ни карат да намираме слънцето в нас, които ни карат да виждаме слънцето в себе си, които ни карат да искаме слънцето да блести повече, които правят така, че да искаме да изгреем отново. Не слънцето отново изгрява и някакси това ново изгряване е толкова пълно, толкова изобилно, толкова бликащо, толкова преливащо. То кара нас да искаме отново и отново, ако щете да умираме и да възкръсваме. Ние знаем, че от другата страна ще бъдем много по-светли, много по-ярки, много по-сияйни, много по-безгрешни или ако щете много по-непривързани. И това е смисъл. Отново и отново ще се раждам. Единицата и четворката. Онова, което е негодно в мен, ще умира. Онова, което е слабо, онова, което е ненужно, онова, което е грешно, то ще умира. Но аз или вечното в мен ще се съживява отново и отново. И така, ден като днешния, един годината, е повод. Вие може би имате своите празници, може би имате други поводи. Но ето това е вашият момент и връщането към онова, което е безсмъртно в нас. Защото всъщност безсмъртието на Христос или безсмъртието, което честват онези, които вярват в днешния ден, това безсмъртие ни помага да се върнем към онова, което съзираме като безсмъртно в нашия свят. За вас кое е то? Това красотата ли е? Лекотата ли е? Какво е? Тържествеността или упованието? Кое е онова, което оцелява отново и отново? Кое отново и отново чувате като кампанен звън? Кое преживява нощта? Някои нощи продължават една нощ. Други нощи продължават миг. Има нощи, които сякаш за години не спират. Колко? Длица на руски ми идва думата, не знам защо. Много длинни, много дълги нощи. Нощи, които продължават за векове. И от другата страна нещо изгрява. Във вашия свят, кое изгрява отново и отново? Тези въпроси като камбанен звъни. И разбира се, празника, той е отново тук. Той. Ако вярвате в личност, той, тази личност, тази свята личност или тази божествена личност, аватара изгрява отново. Аватара е отново тук. Аватара отново дойде и аз съм с аватар. А другия вариант е просто това съвършенство или ако щете пролета, ако сте просто чувстващи пролета, някои от вас сигурно са някъде на пътуване, някои празнуват в чужбина или някъде на някакъв вид курорт. Супер! Ето, възражда се някаква нова част от вас. И тази пролет сте добре, и тази пролет сте заедно. Ето, добре сме, заедно сме, на ново място сме, пътуваме, живи сме, струва си, ето нови дарове на творението и на Твореца. Ние ги получаваме. Черпим от живота с пълни шепи, отново и отново. Вие знаете за вас как се проявяват нещата. Спирам. Какво имахме тази седмица като богатства? Осветени богатства в тази страстна седмица, нашите страстни кодове, кодовете на успеха, кодовете на лидерството бяха четворка, седмица, двойка и седмица за понеделника. Знаете, понеделника и неделята имаме двоен код в едното от трите нива. Вторника, петица, тройка и деветка, срядата 6, 4 и 5, четвъртъка 7, 5 и 3. Три поредни дни имахме петици. За тези от вас, които са петици или които трябва да вървят по пътя на петицата, комуникаторите, тези, които трябва да си служите с комуникации, тези, които трябва да служите на комуникирането на другите. Обърнете внимание на тези три дни. Знаете, всеки запис дава ключове, дава идеи, дава разяснения. Всеки оракул всъщност ви помага да подобрявате точно вестителя във вас, комуникатора, общителния във вас. Ако нещата не вървят в живота ви, то е защото комуникатор във вас не е достатъчно активен. Не го пречистате достатъчно. Припомням ви, трите кода на деня. Душа,
съдба, ден от седмицата всъщност са като три тона в акорд. Три звучия. Това три звучия всеки ден ни дава различни комбинации. Многообразие, дава ни решения, дава ни възможност да излезем вън от кутийката, да трансцедираме, да преминем от другата страна нощта, да се събудим отново, да изгреем на хоризонт. Собственият си хоризонт, с новата надежда, с новата вяра и разбира се, хоризонта на другите. Петъка, осмица и две шестици. Изключителен ден за манифестиране, още повече, че съдържаше още една шестица в себе си. Съботата, деветка, седмица и шестица беше тризвучито и днес тетракорд, четворен или четиритонен акорд имаме тази единица, осмица, единица и четворка. И така, аз съм рожба на църквата, аз съм рожба на апостолическата църква за тези от нас, които са по-научно настроени, по-рационално настроени, по-скептично настроени, аз съм функция на философските възгледи и на перспективите, ако щете научни, технически перспективи, които съм избрал. Които съм избрал за валидни в моя живот, аз следвам принципите, аз съм рожба на принципите. Аз следвам система, аз съм рожба на своята система. И така, изберете системата, в която вярвате, изберете църквата, в която следвате, не забравяйте, тя ще ви сътворява и пресътворява. От другата страна на изпитанията ще излезете пак вие, надявам се, по-добри. Това е смисъл на пролета, това е смисъл на възход, възнесение. Надявам се да бъдете добре, добри и да изгрявате все по-високо на хоризонта на живота си, собствения си живот и живота на онези, на които държите. Честито възкресение! Възкресното слънце е тук!